Това, което искам да направя, е една цигулка, използвайки нови материали. При 3D принта се добавят материалите слой след слой, за да се изгради 3D модел на 3D обект. Можете да използвате набор от различни материали – пластмаса, метал, керамика. Тук е използван мастилено-струен печат. Това е набор от мастилено-струйни печатащи глави, минаващи през струя от течен полимер. Ултравиолетовите лъчи веднага го запечатват и незабавно го втвърдяват. По-старомодните моделиери използват горещи влакна. Те взимат нишки от полимера, жица от полимер. После я стопяват на струя. Основното предимство е, че не е необходимо да се прави кълъп за различните продукти. Можете да принтирате директно от базата данни. Можете да направите дизайн, да го принтирате, ако искате, да го промените и след това отново да го принтирате. Три са важните неща – дизайн, процес и правилния материал. И след като сте се погрижили за всичко заедно, можете да създадете прекрасни неща. Можете да поставите, например, вътрешна олекотена решетъчна структура, която е вградена в собствената му структура. Използването на нови материали е голямо предизвикателство, защото мисля, че дървото е много отговорен материал за звука на цигулката. Да успееш да хванеш тона, който кара хората да се влюбват, е голямо предизвикателство. Нямаме същата палитра материали, с които разполага всяко друго производство. Ако имахме на разположение мултиматериална система, можехме да добавим различни материали за допълнителна сила, здравина, различни акустични свойства, за да може акустиката да е както трябва. Това е нашата лаборатория. Виждате много мастилено-струйни машини за печат. Използваме ги за разработване на най-новите мастила, за нови материали, нови полимери, за проводими материали, биологични материали. Грек, мислиш ли, че скоро ще имаме такива машини в домовете си? Технологията е с ниски разходи и вече е в домовете ни. Но е с ограничени размери. Няма да е толкова далече, когато ще станат с по-голям формат. Например, този е 100 000 евро. А системите от дома, те са малко по-малко от 1000 евро. Голямото предимство на 3D принта е, че няма ограничения в технологията. Ограничени сте само във въображението си за какво се печата. Можете да проектирате всичко и да го осъществите. Можете да печатате навсякъде. Не сте ограничени и не се налага да ходите до фабриката за нещо. Можете да го произведете в спалнята, дори и на Луната, на космическата совалка.